В България нивата на корупция, престъпност и сива икономика се увеличават. Това е оценката на бизнеса у нас за 2017 година, сочи анкета на Българската стопанска камара. В нея са взели участие 790 малки, средни и големи фирми. Най-много нередности са отчетени при обществените поръчки. Какви са те? Ще научим сега от Марио Спасов. Годишната анкета на Българската стопанска камара се прави за 13-та поредна година, като за първи път в нея участват и въпроси, свързани с обществените поръчки. Една трета от анкетираните споделят, че са участвали в конкурс за обществена поръчка през миналата година. Над 80% от тях са ставали свидетели на тенденциозно поставяне на условия в полза на конкретен кандидат. Те споделят, че не се спазва и изискването за публичност при обявяване на обществените поръчки. Тревожен е фактът, че според 58,2% от анкетираните корупцията в България е нараснала, а според други 50% се увеличава и престъпността. Високи остават нивата на сивата икономика и регулаторната тежест. Данните бяха изнесени от заместник-председателят на Българската стопанска камара, според когото бизнесът у нас е готов да увеличи заплатите на своите служители през следващата година. Ще растат ли заплатите? И ясно е, че този ръст се споделя и от работодателите. Ще растат заплатите. Каква е причината? Ясно, това е в голяма част дефицита на работна ръка. Бизнесът подкрепя премахването на осигурителните прагове и на клас прослужено време, както и въвеждането на електронен подпис в личните документи. Против е увеличението на социалните осигуровки и ограничаването на плащанията в брой до 5000 лева.